Здравейте, приятели! Почваме се в Старт Варна, за да ви покажем Jump Starter на TopDon GS 3000, който е изключително качествен и мощен Jump Starter, подходящ е както за леки и лекотоварни автомобили, така и за тежкотоварни, тъй като силата му е изключително голяма, мощен, здрав Jump Starter, който сега ще се убедите. Само забележете щипките, кабелите, перфектна изработка, масивни, здрава хубава щипка и самият Jump Starter, погледнете. Здраво, масивно, тежко, USB изходи, Type-C, от тук имаме също така USB, имаме кукичка за закачане, стойка, да се ползва като фенер. Забележете. Качество на много високо ниво. 3 режима на светене, щипките за подаване на ток, тук се закачат щипките. Качествен и надежден Jump Starter, който е подходящ най-вече за тежкотоварни автомобили. Всичко това на нашия сайт 24power.bg, на посочените телефони може да поръчвате до всяка точка на България.